Здравейте! Аз съм Яна и със съпруга ми имаме бизнес продукти за интимно удоволствие. Днес ще ви разкажа повече за нашия магазин Fashion.bg. Ние приемаме за наша мисия да сме посланник на открития разговор за секс, интимност и удоволствие. В България все още тези теми са табу, но ние смятаме, че това е отживелица, с която е време да се справим и да бъдем по-уверени, по-щастливи и по-свободни да бъдем себе си. Сега малко повече за Fashion.bg. Fashion.bg е нашият магазин. Ние го развиваме ексклузивно онлайн. Нашият слоган е "Открий страстта", защото вярваме, че страстта е чувството, което всеки трябва да има в ежедневието си. В работата си, в хобито си, в свободното си време и с партньора си. Ние сме тук да ви помогнем за това. Още от самото начало, наш приоритет е да предоставим на клиентите си огромен избор, приятно пазаруване и дискретна услуга. В магазина ни може да откриете над 10 000 продукта. Всеки от тях е снабден с богата продуктова галерия и подробно описание. За всеки продукт се стремим да съберем цялата налична информация и да я предоставим на клиентите си по възможно най-подробен начин, така че те да усещат пазаруването все едно се случва на живо, но без да е необходимо да ходят физически до магазина. Приятното пазаруване. Пазаруването в секс шоп често, заради самата атмосфера може би, носи чувството за срам, за неудобство, за нещо нередно, което се случва. Именно това ние искаме да променим. Искаме да накараме потребителите да се чувстват приятно, да се усеща чувство за хармония, чувство за грижа. Да усещат, че те правят най-доброто за себе си и се грижат за себе си. 90% от каталога ни е от продукти, които са налични и са готови да бъдат изпратени още на същия ден към вас. За останалите 10% предлагаме доставка в рамките на няколко дни. Това е така, защото тези продукти са силно специфични или прекалено скъпи и затова ги доставяме само по клиентска поръчка. Дискретността. Дискретността е наш пръв приоритет. Да, вярваме, че пазаруването на интимни продукти не е срамно, но нека бъдем честни, никой не иска личният му живот да бъде на показ. Затова доставяме продуктите в дискретна упаковка, от която нищо не може да бъде напипано или видяно. Куриерът няма информация какво е съдържанието на пратката, а на придружаващите документи никъде не е изписано името на сайта. Първи в новото. Стремим се да доставяме първи в България най-новите продукти в индустрията. Искаме българските потребители да имат достъп до иновациите в индустрията, защото го заслужават. Ако има продукт, който вече сте видяли някъде, но го няма все още в каталога ни, изпратете ни имейл и ние ще направим всичко възможно да го доставим за вас. Освен в продажбата на продукти, още от самото начало се стремим да развиваме темата за секса, сексуалността и удоволствието. Затова и работим усилено за създаването на партньорства. Ето няколко от тях. Партньорството ни с Mami.bg. Любим портал за майчинство и родителство, с който от няколко години развиваме темата за женското сексуално удоволствие и партньорските отношения. Друго наше партньорство, а и вече приятелство е с секс-коучова Нина Лолеп. С нея усилията ни са концентрирани в това да създаваме материали за партньорски отношения, за сексуално здраве. Правили сме много физически събития в София, а от тази година имаме и продукт. Едно от най-новите ни партньорства е с Quiz.ly. Това е ежемесечно куиз събитие в град Плевен, в което Fashion.bg подкрепя индивидуалният кръг за знания, като в него въпросите са свързани с сексуално здраве и интересни факти за интимността. Надяваме се това партньорство да продължи дълго, защото вярваме, че темите са ценни и трябва да се говори за тях повече. През годините имаме още много подкрепени каузи и събития, с които се гордеем, и общото между всички тях е, че те са насочени към открития разговор за интимността. Готови сме да създадем още много партньорства и сме отворени за тях.
Най-важното е, че PashionBG е тук, за да превърне интимните теми в нещо напълно нормално. Нашата визия за бъдещето е да бъдем бранд, който вдъхновява, освобождава и кара хората да открият страстта в ежедневието си. Ние работим за това с вкус, грижа и щипка провокация понякога. Мисля, че говорих достатъчно за днес. Ще се видим в следващото видео. До скоро!